Здравейте, скъпи кулинари! Добре дошли в нашия канал. Аз съм Тодор. Днес ще приготвя сливенски милинки. Ето и необходимите продукти. 600 г брашно, предварително пресято, 200 мл топло прясно мляко, 100 мл топла вода, 1 яйце, 3 супени лъжици олио, 1 супена лъжица кисело мляко, 7 г суха мая, 1 супена лъжица захар, 1 кафяна лъжица сол. За заливката 100 г масло, 30 г галета, 40 мл прясно мляко, олио за намазване и пудра захар за поръсване. Започваме с приготвянето на тестото. Първо в голяма купа сипваме водата. Към нея добавяме захарта, киселото мляко и маята. Разбъркваме с телена бъркалка и изчакваме 10 минути да се активира маята. 10 минути по-късно маята е вече готова, активирана. Сега добавяме яйцето, добавяме олиото, добавяме прясното мляко, разбъркваме да се смеси всичко. Постепенно започваме да добавяме от брашното, като ще разбъркваме. Когато добавим половината от брашното, ще добавим солта и продължаваме. Трябва да се получи меко, леко лепкаво тесто. Добавяме солта и продължаваме. Когато стане невъзможно да се бърка с телената бъркалка, аз лично започвам с силиконовата шпатулка да бъркам, след което си го изсипвам на плота, когато се изгъсти, и започвам да го меся. Ето, приятели, тестото ни е готово, меко, лепкаво. Точно така трябва да бъде. Сега оформяме топка. Намазваме купата с олио. Слагаме тестото. Намазваме и самото тесто отгоре малко с олио. Слагаме капака на купата и оставяме тестото да втасва някъде на топличко за 90 минути. 90 минути по-късно време е да продължим с приготвянето на тези уникални сливенски милинки. Ето, приятели, тестото мекичко, пухкаво, искам да видите, въздушно. Леко трябва да го примесим. Изваждаме на плота. Разделяме на 3 равни части. От всяка част трябва да направим 10 малки топченца. Трябва да го разделим на общо, трябва да ни станат 30. Ето такива. Ето, готов съм с топчетата. Вече имаме 30 топчета. Сега тук в тази купичка съм сложил олио. Тавичката няма да я мажем, няма нищо, ами ще правим ето така. Всяко топченце пускаме в олиото, овалваме го хубаво и слагаме в тавата. Ето, подредих милинките. Сега покриваме с фолио и оставяме за 30 минути да набъбнат. Сега, докато чакаме милинката да втасва, ще приготвим заливката. За целта в касеролка
Слагаме маслото. Ще изчакаме да се разтопи. Към разтопеното масло добавяме галетата. Ще я запържим за около минута и половина-две. Накрая добавяме прясното мляко и изключваме котона. Време е да намажем милинката. Искам да видите и консистенцията на течността на маслото с галетата. Ето вижте като кремче. Намазваме внимателно всяко парченце. И слагаме във фурната. Много е важно печенето на милинката. Фурната предварително загрята на 220 градуса. Слагаме милинката в долната част на фурната, без вентилатор. И когато сложим милинката, намаляме фурната на 180 градуса. Печем около 30 минути някъде. Пак ще я наблюдавате. Тя ще се надуе, ще се зачерви. Ето, приятели, току-що изкарах милинката, още топла. Вижте колко е пухкава. Красота! Точно като милинките от едно време от фурните. Даже няма да я чакам да изстива, защото нямам търпение. Вижте отдолу как изглежда. Точно изпечена. Ето сега ще я разчупим. Вижте, на конци толкова е пухкава. Красота! По желание може да се я поръсите с пудра захар или пък да се я хапвате само така с сиренци. Но милинката е топ. Топ рецепта. Вижте. Това, приятели, е моето предложение за днес. А вие не забравяйте да давате палец нагоре. Така наистина много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!